Здравейте, приятели от школа Валкирия, както и от школата на канала, като ние сме се събрали на сбирка от школата и тук на този ритуал присъстват ученици от школата, затова ще бъде много по-силен от обичайно, защото използваме колективната енергия на всички, както и на канала Валкирия, и споделяме този ритуал с вас. Той е за всички ученици от школа Валкирия, които не присъстват на нашата сбирка, и ние си записваме всичко, за да може да сме заедно дори на разстояние. Като този ритуал работи дистанционно, дори за тези, които не присъстват, ще усетите изчистването в момента на правенето на този ритуал. Като този ритуал ще бъде за възстановяване на материцата. И той възстановява абсолютно всички сфери в живота на човека, както и тялото и всички негови органи и системи. Така стартираме. И тук тръгна доста добре. Възстановяваме връзката с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта, и се активира заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята от мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. Примахваме всички блокировки, закълцовки, заморозки, които пречат на нашето изчистване, и примахваме отвороти от целителя, както и всевъзможни откати на целителя, които поставят. И примахваме всевъзможни порчи на разрушение, на саморазрушение, порча на депресия, на негативни мисли, на мъки, на страдания, на бездействие, порча на бездействие примахваме, самопорча, самопроклятие, уроки, самоуроки. Това е когато ние сами си вредим с негативните мисли. Примахваме негативни мисли, негативни състояния, негативен настрой и негативен самонастрой, като възстановяваме правилния енергиен настрой на човек. Изчиства се съзнанието, подсъзнанието, безсъзнанието, разума от всевъзможни импринти, импланти, чипове, от всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици. И се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всички негатив в земята. Примахваме всевъзможни отрези и отруби. Това е когато са ни прирязвали някакви канали, жизнени пътища, възможности. Всичко се възстановява и тези, които са направили това нещо, ни компенсират загубите от 3-кратен до 10-кратен размер с всички възможни свои блага, които притежават. Благодарим! Примахваме всевъзможни блокировки върху енергоканалите и тези блокировки обикновено пречат за получаване на енергия, за да се чувстваме добре или за да получаваме енергия, за да осъществяваме своите планове.
Примахваме всевъзможни пробои в енергополето и енергоструктурите и ги възстановяваме и защитяваме. Примахваме стяги, отечки, крадници, копири. Изцяло възстановяваме благата, връщаме всичко обратно. Примахваме негативно въздействие като кражба, продажба и подмяна на душа, кражба и подмяна на съдба, на живот, на реалност, на партньор, на отношения, на семейство, на кариера, на всевъзможни блага, права, способности, таланти и възможности. Изцеляваме душата ни от всевъзможни потресения, негатив и подсиления. Сброс на всички негативи в земята, както и връщаме всичко обратно. Естествено от 3-кратен до 10-кратен размер като компенсация от тези, които са си позволявали да крадат лични блага. Възстановяваме всички лични защити, възстановяваме родовите защити, енергийните защити, психологическите защити, както и защитите на висшите сили. Примахваме блокировки и заморозки, както и печати на закритие на дороги, на пътища. Примахваме вързан късмет и всевъзможни въздействия с възли, катинари и всевъзможни заклятия, проклятия, наговори, заговори. Всичко, което е направено срещу нас, се връща безвъзвратно и завинаги там, откъдето е дошло. Кой каквото ни е желал, кой каквото ни е сътворил, си го връща да си го отработва това нещо безвъзвратно и завинаги. Примахваме всякакви пречки, препятствия от своите пътища, както и печати на скандали и на конфликти и всевъзможни скандали и конфликти. Примахваме недоразумения и всевъзможни негативни състояния и отношения. Примахваме отворот от социума и отворот на социума от нас. Това е когато ни направят невидими. И примерно ние нямаме желание да излезем и да комуникираме с други хора и седим в къщи. А отворот на социума от нас е когато настроят социума против нас и никой не ни уважава, никой не ни зачита и не можем да бъдем успешни, защото никой не ни вярва и никой не ни обръща внимание. Примахваме негатива от социума, изцеляваме главния канал, както и негатива от обкръжението. Възстановяваме всички защити и поставяме защита от енергоатаки, както от черна магия, кълдасво и всевъзможни негативни същества и същности. Всевъзможни переклади, сброс на негатив, както и ако някой не е използвал защит и е изсипвал върху нас негативните си атаки, също. Връщаме всички негатив, който не е наш, там откъдето е дошъл, безвъзвратно и завинаги. Благодарим! Възстановяваме и почистваме финансовия канал. Възстановяваме и почистваме канала на любовта. Възстановяваме и почистваме канала на здравето и всички други енергийни потоци, права, блага и способности, които ни се полагат. Изчистваме всички чакри. Първа чакра, втора чакра, трета чакра, четвърта чакра, пета чакра, шеста чакра, седма чакра, 8 чакра, 9 чакра, 11 чакра, 12 чакра. Като ги изчистваме отпред-отзад, всевъзможни същества и същности, блокировки, както и от негативни всевъзможни влияния и въздействия и хармонизираме работата на всички чакри. Махаме всякакви блокажи и възстановяваме работата на всички чакри, които не работят. Благодарим! Изчистваме и възстановяваме телата, матриците на телата, физическо тяло, емоционално тяло, ментално тяло, интуитивно тяло, духовно тяло, душевно тяло, божествено тяло. Примахваме всички същества и същности от тях, негативни програми и въздействия примахваме
и поставяме защита на чакрите и телата, като ги свързваме в хармония, възстановяваме и активираме Меркаба. Благодарим! Примахваме всички негативни същества, рептили, архонти, контролери, демони, бисове и всевъзможни паразитни същности, както и същества от тъмните светове, ларви, и се освобождаваме от всевъзможни зависимости към вредни вещества и зависими отношения. Унищожават се всички канали, през които тече негативна енергия към нас или изтича нашата енергия. Изцеляваме се от вампиризъм, като си връщаме всичката открадната енергия от вампирите безвъзвратно и завинаги и ги наказваме за това, че са ни крали. Също така тези вампири ги поставяме под потоците на изцелението, защото те са станали вампири, защото не могат да си получават енергия сами. И ги поставяме под потоците на изцеление и при възпитание, така че да се научат доброволно или не. Благодарим! И изчистваме опой корми. Това е когато чистим ядено и пито от негатив, както и чистим кръвта от вредни вещества, отрови, ваксини, антибиотици и всевъзможни негативни влияния, които сме приели чрез различни вещества или околната среда, от метали и от негативни структури, молекули, атоми, всичко негативно се примахва. Изчистваме и възстановяваме кръвта и изчистваме и възстановяваме плазмата на кръвта. Изчистваме всички жлези и ги възстановяваме, както и всички меридиани. Тъканите възстановяваме, съединителна тъкана. Изцеляваме и възстановяваме съединителна тъкан, епителна тъкан, нервна тъкан, мускулна тъкан. И изцяло възстановяваме цялата биологична система. На мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И възстановяваме системата на органите, телесната система, дихателната система, ендокринната система, имунната система, опорно-двигателната система, лимфната система, мускулната система, нервната система, отделителната система, покривната система, половата система, сърдечно-съдовата система, храносмилателната система, клетъчната система и възстановяваме всички органи, тъкани и клетки. Възстановяваме ДНК-то, като примахваме от ДНК-то всички негативи и мутирали нишки, активираме всички нишки, които са необходими и отговарят за божественото начало. Както и примахваме всички негативни гени на старост, на болести, на смърт, на нещастие, на бедност, на мъки, на страдания, на изпитания. Активираме гените на младостта, на безсмъртието, на радостта, на изобилието, на любовта. Примахваме всякакви негативни програми на самота, на мъки, страдания, изпитания и нещастия всевъзможни. Както и се изцеляваме безвъзвратно и завинаги от несподелена любов. Изцелява се вътрешното дете, вътрешния родител и вътрешния възрастен. Изцелява се изцяло канала на богинята майка, изцелява се изцяло канала на Бога баща, изцелява се канала на Бога дете. Възстановява се троицата Бог, богиня човек, майка, баща, дете и Бог и дух, душа и тяло. Благодарим, благодарим, благодарим. Заменяме всички мутирани гени и клетки, които водят до болести, нещастия, мъки, страдания, зависимости, вредни навици, заедно с всички негативни програми, с положителни програми на здраве, любов, щастие, късмет,
финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Благодарим! Възстановяваме матрицата на физическото тяло изцяло и канала ще работи до пълното възстановяване на цялостната матрица и Меркаба. Като Меркаба е матрицата на всички тела. И възстановяваме изцяло матрицата на физическото, емоционалното, менталното, интуитивното, духовното, душевното и божественото тяло. И се подготвяме за изграждането на новите тела, които до сега никога не сме ползвали. Балансираме Инь и Ян енергиите, възстановяваме енергиите, възстановяваме, балансираме, активираме кундалини, възстановяваме всички енергоструктури и правилния енергообмен. Активираме програмите на подмладяване на ментално и клетъчно ниво и то остава безвъзвратно и необратимо. Назовете годините, на които искате да бъдете. Активираме гена на безсмъртието, активираме безусловната любов, активираме програмите на самоизцеление, самоизчистване и самовъзстановяване, на матрицата на живота, на съдбата, на времето, на кристалната решетка, както и на всички органи, клетки, структури и изцяло се самовъзстановяваме като божествени същества. Активираме центъра на живота, на сърцето, на душата, на успеха, на Бога, кристалния дворец. Активираме всички таланти и способности, активираме самореализацията и успешното осъществяване на мисията ни тук и сега. Активираме успеха в социума, в кариерата, в любовта, в семейството. Възстановяваме всички матрици на нашия живот. Възстановяваме и изцеляваме матрицата на любовта и семейството. Възстановяваме матрицата на партньорските взаимоотношения. Възстановяваме матрицата на отношенията с децата. Възстановяваме матрицата за отношенията с родителите. Възстановяваме матрицата за отношенията с рода. Възстановяваме матрицата на кариерата и на финансите. Възстановяваме матрицата на здравето. Благодарим, благодарим, благодарим. Изцяло се изчистваме и освобождаваме на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена и измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се примахва всички си възможен, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен и физичен негатив. Всевъзможни импринти, импланти, чипове. Всевъзможни внушения, убеждения, вярвания. Архетипи, стереотипи, патерни. Родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнаха се всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Изцяло се освободихме от всички негативи. Сега, който има болести, които иска да примахне, да си ги назове и да си ги изреди, изцяло да се освободи от тях и напълно да се изцели за себе си и свои близки, можете да казвате. Като болестите може да са всякакви. До психологически, физически, пълно изцеление, освобождение, като изцяло изгаря и се примахва всичкия негатив, който е причинил болестта. Самата болест и нейната първопричина изчистваме и освобождаваме изцяло мен и всички, които ме слушат.
моите близки, техните близки, моят род и техния род. Както и се унищожават всякакви родови програми за болести, които вървят по рода, по мъжка и женска линия. Изцяло се освобождаваме от генетична предразположеност към всевъзможни болестни състояния. Психологически, емоционални, физически, енергийни, всевъзможни. Изцяло се възстановява божествената матрица на всички тела, на съдбата, на времето, на кристалната решетка и се настройваме към божественото начало, възвръщаме го и се настройваме на енергиите на любов, на радост, на щастие, на благополучие, просперитет, любов, успех и всички наши мечти да се сбъднат. И сега е момент, в който можете да си нажелаете мечтите, които имате и желанията, като може да бъдат повече от едно, да си ги нажелаете и ще ви се сбъднат. Като предварително благодарим на висшите сили за сбъдването на нашите мечти. Благодарим! Мечтайте! Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставената пред тях задача. Това е пълното възстановяване на матрицата, на божественото начало, както и до пълното изпълнение на нашите мечти и желания, които си нагадахме, след което ще се освободят с любов и благодарност. Благодарим, благодарим, благодарим и до нови срещи! Чао, чао!